Устаряваме бавно, неусетно почти. Много видимо аз. Тони, честит рожден ден! Да си жива и здрава, много щастлива, много усмихната, все така добра, умна, красива. Ох, не знам какво ти пожелая. Друго, пожелавам ти да срещнеш най-накрая любовта, ма да не в Америка, Тони. Да му се върнеш тук при нас, че много ни липсваш. И много те обичкам. Нали знаеш? Малко ми е трудно да ти съчиня пожелание, понеже знаеш, че винаги ти ми измисляш абсолютно всички пожелания за всички рождени дни. Пък сега тебта няма. И аз малко ми изор да ти измисля. Стефан ми се смее на среща и само ме разсмива. И той те поздравява за рождения ден. И... да, даже ти мята. И сестрата ми дава интервал от 1 минута, така че се мъча съвместя с нея. Май свършва вече минутата. И друго, пожелавам ти да си изкарате с Нончето много добре, да си изкараш много парички, да си купиш хубави бутушки за зимата. И всичко най-хубаво, Тони. И влизай по-често във Фейс да си пишем, защото много ми липсваш и няма на кого да се оплаквам, когато Стефан ме ядосва. Нали знаеш? Чао, обичкам те! Миличко, здравей! Здравей! Честит рожден ден, скъпа моя! Честит рожден ден, сърчицето ми! Моето розово листче! Искам да ти пожелая, мамо, да бъдеш най-щастливото същество на света. Винаги да бъдеш обичана, винаги да те носят на ръце, винаги да бъдеш във вихъра на всички събития. Искам ти много да успееш. Много да успееш. Да направиш всичко това, което аз не успях да осъществя. Вече знам, много си хубава, по-си слаба, с много къдрава коса, много си елегантна, много те харесват. Бъди все така. Бъди най-добрата дъщеря на света. Много те обичам. Искам да те прегърна, искам да те бутна. Но знам, че това е невъзможно. За сега все ми се изплъзваш, Тоничка. Обичам те, мамо. Празнувай. Тони, да си жива, да си здрава. Честит рожден ден! Да си жива, да си здрава. Да си весела, щастлива. Да се прибереш при нас доволна от много. Какво да ти кажа? Притеснявам се, аз не знае какво да й кажа. Че ми излизат сълзи вече. Стига, баба, стига. Гледай към Тони, аз съм дядо ти. Честит рожден ден. Тони, да си жива и здравата ти. И да се върнеш от щатите и всичко най-хубаво. Тони има рожден ден. Тонче, пожелавам те здраве, защото здравето е най-голямото богатство. Пожелавам те да си винаги все така упорита, бореща се до края, да превръща всяко желание в реалност, да ставаш все по-добра в досегашните начинания и също толкова бързо да напредваш в новите. Пожелавам ти да си винаги усмихната, лъчезарна и положително настроена, за да обединяваш хората около себе си, както до сега. И най-накрая, но не на последно място, една истинска изподелена любов, за да е щастлив всеки твой миг. И сега няколко послепи с едно. Чакаме те за покебабче и бира в Павликените, както знаеш. Послепи с 2 е последствие от послепи с 1 липсваш ми и накрая послепи с 3 обичам те. Happy birthday! Честит рожден ден, Тонче! Жива и здрава, много щастлива, все така усмихната. Никога не се променяй. Обичаме те много, липсваш ни. Чао! Честит рожден ден, кучи! Искам да ти пожелая да бъдеш най-вече здрава, много щастлива. Животът ти да бъде изпълнен с много любов, само с хубави мъже около тебе да има. Чак да не можеш да си избереш. Много щастие, всичко най-добро, едно успешно дипломиране, като една най-успешната счетоводителка.
цялата академия в Свищов. Една успешна реализация, като каквато си пожелаеш. И много, много, много положителни емоции, хубави, приятни моменти с много нови приятели, с много нови изживявания и така нататък. И естествено, аз да бъда неизменна част от всички тези положителни емоции и приятни изживявания, като ще се разберем в кой град ще се развият тези действия. Целувам те, много те обичам, да си изкараш много весело и те чакам с нетърпение да се видим на есен. Чао и ще пия едно уиски за тебе. Кака ми става на 23! Вау! Хей, кака, тък му се занимавам с свързването на всички останали клипчета и реших, че е време и аз да ти пожелая нещо, защото си вече старичка и е забавно. Примерно. Значи, како, че си рожден ден, разбира се, хората ще ти пожелаят много, но аз ще ти пожелая коса. Защото без тази ни коса няма да е много хубаво, а пък косата е много хубаво нещо. И да имаш дълга и къдрава и гъста и хубава коса като моята и все да има какво да я правиш, защото когато имаш коса е хубаво. Така да и да се върнеш от Америка съвсем успешно, после всичко да мине както трябва в следващата страшна година и да намериш къде и какво и как, защо, какво да плануваш и каквото плануваш и каквото да не плануваш да се сбъдне, ама да са от хубавите неща, нали знаеш. И да. Остаряваме бавно, неусетно почти. Много видимо аз